Като млада майка направих куп ненужни покупки, но раницата ми от bagaji.bg не е сред тях. И сега ще ви кажа защо. Спомням си как пресмятах всичко необходимо за времето извън дома. Тази раница има специален несесер за биберон, както и термоотделение за шишета. Преден джоб, подходящ за пелени, и джоб с отделение за кърпички. Просторно голямо отделение, където мога да прибера кремове и слънцезащита, кърпички и вода и дрежки. Раницата от bagaji.bg има джобове, подходящи за памперси, както и вътрешен джоб с цип, подходящ за документи. Печат ли ме USB изхода с вътрешен кабел и най-готиното е, че благодарение на каишките си пасва на всяка количка. Друго предимство, заради което избрах точно тази раница, е вградения повивалник. Разпъва се изключително бързо и така винаги може да прооблечеш детето на чисто. Раницата е налична в няколко цвята и удобството, което всяка майка заслужава. Не обикаляйте скъпите магазини в търсене на перфектната раница. Тази от bagaji.bg е всичко, което ви е необходимо. Поръчайте и се уверете сами.